Телевизия Европа, Свободна зона продължава. Ако до сега говорихме за кучета през книгата Изгубени кучета и самотни души и през така условната тема на далеч ли гледа Красногледа на изток-запад, видяхте, че една тема, която може да бъде еднакво актуална в Русия, в Индия, Китай, в Съединените щати, Великобритания, България, темата за връзката на човека и неговите домашни любимци ви изглежда наистина близка, разпознаваема, преживявате го, преживявали сте го, но издателството, което се нарича Изток-Запад, има и още една мисия да преплита Изтока и Запада, и това става не в преносния, съвсем в буквален смисъл, така както когато една издателска поредица включва автори и книги от изтока, при това далечния изток, какъвто са автори от Индия, например, или поредица автори от Китай, какъвто традиционно е един автор, който вече не е сред живите, но е много разпознаваем, става дума за Лин Ю Тани, неговия роман Един миг в Пекин. Сега обаче ще говорим за Индия, през Индия към връзката изток-запад. Рошани Чокши, Арушахи, краят на времето. Това е една приказна книга. Ето го, роман за пандавите. Книга, която ни връща през един сюжет приказка в недрата на индийската култура и религиозни традиции. Най-вече ни връща в индийската митология. Митология, не знам да. Дали някои от нашите зрители си спомнят, аз като бях дете имах една много любима поредица с детски книжки илюстровани, които бяха с илюстрации на Марая и там имаше индийски приказки. Имаше индийски приказки, японски, африкански приказки. И точно там за пръв път се запознах в индийските приказки с основите разказани приказки на Махабхарата и на Рамаяна. Това да. Са техните епоси. Основните епически разкази. Точно така. Разкази. Но те бяха предадени като приказки и аз и до ден днешен си спомням, не знам много повече от това. Но преди време попаднах на една книга, която изобщо не е в ампулато на изток-запад. Ние говорим за една детска книга. Детска книга, каквато е Рушах и краят на времето, но този тип книги, които като че ли няма възраст за тях да ги четеш. Защото тя се води 9+, 9, 12, 15. Ами не мога да ви кажа, аз бях толкова очарована от нея, аз не можех да спра да я чета. Така че както една всяка значима книга, тя очарова и малки и големи. И сега това е една книга, която не говори за Индия. Тя изобщо се води и развива се действо в Америка. Но как ни връща към индийската митология? Значи, това е една книга, която е препоръчана от Рик Риордан. Може би нашите зрители, всички, които са изкушени от книгите, са чували за Рик Риордан, който направи античната митология и най-вече старогръцката митология толкова близка на децата. Пърси Джаксън и боговете на Олимп, има вече 8 книги, има филми. И как успява да го направи толкова популярни? Ами защото поднася митологията по един начин, старогръцката говори, по който децата да го разберат, съвременните деца да се заинтересуват, да разберат, да им стане интересно. А съвременен прочит, как се прави съвременен прочит на старогръцка литература? Ами той го прави брилянтно. Толкова брилянтно, че става един от най-продаваните автори изобщо. И тогава към него се обръщат: добре, толкова добри книги направихте за старогръцка литература, айде направете нещо и за индийската митология. Та обаче то не е толкова лесно, колкото човек си мисли, да имаш толкова дълбоки познания в някаква област, че да ги предадеш по най-достъпния, лек, интересен, забавен начин. И тогава той каза: да, аз не съм достатъчно навътре в индийската митология, но познавам човек, който е, това е Рошани Чокши. И фактически тази книга излиза под неговата егида,
Рик Риордан представя, това е негова серия. И това е една книга, която точно както той успява да направи, Рик Риордан успява да направи старогръцката митология толкова любопитна за съвременните деца, по този начин е направена индийската митология с индийските богове, с индийските герои, ако щете с индийските оръжия, с индийските битки. Аз не знаех много за оръжията на боговете, сега покрай тази книга понаучих доста. Така че... Ако се сравни книга, която прави прочит на гръцка митология и книга, която прави прочит към света през индийска митология и традиции, каква е разликата? Разликата е, че освен такива като мен, които имат елементарна представа за индийската митология, мнозина нямат никаква представа. Ние все пак поназнайваме за боговете на Олимп. Докато индийската митология е доста далечна от нас. Сега дали ще чуем за Индра, нали, техния бог, или да кажем за един от най-големите им герои Арджуна, малцина са тези, които знаят. А тази книга не е нужно да знаеш. Тя ти подава по толкова забавен, по толкова интересен съвремен начин. Тук имаме две момичета. Едно момиче забърква страхотна каша. Какво прави? Ами, тя живее в музея за индийско изкуство. И както всяко момиче на тази възраст, тинейджерска, що ми е забранено да се докосва до някакъв предмет, защото е прокълнат, значи точно това ще направи. И тя, така да се каже, докосва една омагьосана лампа и пуска един демон. Демон, който спира времето. И както във всяка една мъдра книга, когато човек направи една голяма грешка, той трябва да намери начин тази грешка да я поправи. Тоест, великите дела всъщност са път и към себепознание, и към това, спасявайки света, човек много често първо спасява себе си и научава той на какво е способен. Прекрасна, мъдра, интересна, забавна книга, която те кара да се смееш, кара те да се замислиш. Аз трябва да си призная, тя е толкова различна от това, което издателството прави. Аз просто не можах да я устоя. Исках, винаги съм мечтала да направя някаква детска книга, която да е толкова значима, толкова стойностна, че да се радват и възрастни и деца да я четат. И успях. Най-накрая намерих едно съкровище, което смятам, че много се надявам да си намери пътя към зрителите, към децата, към възрастните. Със сигурност ще си намери, но тук наистина предизвиква дори възхищение в някаква степен способността и вашата лично, и на издателството да обединява така едно направление като книгоиздателска политика, книга като тази за краят на времето на Арушах и краят на времето, и книга като Сталинград, която е уникална, която аз имах възможност да представя, както стана дума преди малко. Това е книга, която също така вие сте откривателя за българската публика по някакъв начин. Ами аз винаги това съм се опитвала и това правя в издателството. Ние сме познати като едно много сериозно издателство на интелигентна, сериозна литература. Но винаги съм казала, че същите тези интелигентни хора искат и да се забавляват. Защо да няма интелигентни романи, които освен, че те забавляват, ти научаваш нещо, ставаш по-добър, ставаш, ако щете, по-човечен. Това съм целяла, когато откривам всички тези книги. Защото нека не се лъжим, това са много стойностни книги. И дори ако щете тази Изгубени кучета и самотни души, която звучи несериозно, това е книга, която авторката е преведена на 24 езика. Книгата е спечелила много награди. Така че заглавието може би леко подвежно. Това е една много интелигентна книга, в която освен за кучета се говорят и за сериозни проблеми, с които всички жени се сблъскват. Изобщо всички хора. А пък същите тези интелигентни хора, които четат Сталинград или четат за забавление някой роман, те имат интелигентни деца. И ние искаме същите тези деца, умни и любознателни, да им поднесем книги, които могат така да ги погаделичкат, едновременно да научат нещо, но и да се забавляват. За мен забавление и израстване, те не са непременно несъвместими неща.
Така, те, че... не са несъвместими, разбира се. Да, така че аз не виждам никакъв резонанс в това да избираме сериозни книги, исторически, каквато е Сталинград, или Тялото помни, прекрасна книга, която е психологически шедьовър, и да правим романи, каквито са серията Красноглед, където човек може много неусетно да попие прекрасни идеи, а освен това да научи много. Ето, например, аз да вмъкна тук за една друга книга от поредицата Красноглед, и това е Люляковите момичета. Не знам дали ви е попадна. Люляковите момичета е невероятно интересен исторически роман, който отгоре на всичко е по действителен случай. Така че ние имаме за всякакви аудитории, за хора, които обичат кучета, за хора, които не обичат кучета, за хора, които се обичат да четат трилъри, за хора, които обичат да четат исторически романи. Този, примерно, аз смея да твърдя, че наистина уникален, защото това е едно изследване, продължило авторката 10 години е писала тази книга, говоря за Люляковите момичета, за да изследва една истинска много, много трогателна история. Знаете ли всъщност, че в нея се разказва, за Люляковите момичета говорим, има три жени, три героини, едно полско момиче, една лекарка германска и една американка филантропка. Какво ги свърза? Свърза ги войната. Всъщност съдбите им се приповедат. Но всъщност се оказва, че една жена, една американка успява, и то доказано, защото всичко това е за документи, успява да промени хода на историята. Звучи помпозно, аз съзнам това. Но тя успява да направи неща, които всъщност държави и президенти не успяват. Знаете ли какво прави тя? Когато в книгата ще прочетете и за този лагер Равенсбрюк, където, както знаете, Менгеле правят с опити върху жени, вивисекции включително, и тези жени, върху които се правят тези експерименти, се наричат техните зайчета. Това са техните опитни зайчета. Те са наречени зайците. И когато приключва войната, никой не говори за тези зайци. Значи освобождават останалите живи жени от лагера, но много от тях са усъкътени от всичките тези експерименти, опити, които са правени върху тях. Само че никой не говори. Не говори, защото железната завеса се е спуснала. Те са се върнали в Полша и тези, които са били екстрадирани, усъкътени за цял живот, физически и психически, и темата е приключила. Само че не и за Каролина Фарадей, една американска филантропка, която повдига темата и организира акция в Америка за спасяването, за лекуването на всички тези зайци, да могат да дойдат всички тези жени с увреждания, да могат да дойдат в Америка и да получат най-добрата медицинска помощ, възможно, за да се излекуват травмите от това, което са преживели. И знаете ли какво става тогава? Цялата нация се обединява около нейния призив, журналисти, обикновени хора. Всеки иска да помогне. И това е документирано. Да, обаче, как можеш да пробиеш желязната завеса? Не се говори за тези неща. В Полша не можеш изобщо да ги изведеш тези жени, как ще отидат назад. И тя успява да направи един невероятен пробив. Тя наистина извежда над 30 жени, които заминават за Америка, които получават и лечение, получават и забавление, всеки се опитва по някакъв начин да помогне. Как става? Ами става с много голямо желание, с постоянство, с добра воля. Затова казвам, че ето една жена успява. И не само това. Знаете ли какво се случва? Оказва се, че една от лекарките, която е правила точно експерименти върху тези момичета, това е една от героините в книгата, 5 години по-късно, след като е била съдена на Нюрнбергския процес, 5 години по-късно същата тази жена се оказва общо практикуваща лекар в Германия. Връща си се, има си практика, преуспяваща практика. Никой не говори за това, че всъщност това е човек, който е измъчвал и е правил опити върху тези жени. Същата тази Каролина Фарадей от книгата, тя я открива. Тя предизвика скандала, който всъщност накарва тази жена да й се забърна, да й се спрат лекарските права, защото се оказва, че в една Германия може да си практикуваш лекар, след като си извършва опити в концентрационни лагери. И това е документирано. И още нещо, още един героизъм за същата тази жена. Тя не само това, защото Германия отрича всичките тези зверства, които са се случвали в Полша и всички тези опити. Тя отказва да признае, че това се е случило. Тази жена успява да предизвика международен скандал,
и Германия официално да се извини на Полша и да плати репарации за всичките тези неща, които са случили в лагерите. Ето една обикновена жена за успява тези неща, да го направи. Които са се случили по отношение на жените или въобще? За всичко това, което се е случило с опитите върху жените в този концлагер, който се отричало, че е имало такива неща. И отричало е изобщо Германия да плати, да плати на Полша по някакъв начин за това, че такива неща се случват. Тя е отричала. Но в един момент се налага да признае и да плати репарации на държавата и на самите опитни зайчета, които са били. Така че това е една действителна история, направена в една прекрасна книга Люляковите момичета. Най-хубавото от всичко е, когато може да прочете за нещо добро истинско, обаче с някакъв поне хепият, някаква справедливост. Нещо, което справедливостта е възтържествувала. Толкова рядко се случва, така че безкрайно съм щастлива, че ние направихме и такава книга. Тази книга е много интересна поука, защото тя сравнява две времена. Две исторически нива на времето. Четена днес, тя е един разказ за пробив, за усилие, което е направено. Съвременните поколения вече знаят истината. За тях това е нещо, което е останало във времето. Обаче, това е повод да се замислим как в реалното време на водене на такава битка, това не е битка с предопределен край, не е имало гаранции, че тази жена ще накара Германия да заплати репарации на Полша. Германия се съпротивлява. Знаем, че след войната на практика до 60-те години в Германия в администрацията е било пълно с бивши членове на нацистката партия. А за един период премиер на страната е бил човек, който е бил много близък на Гьобелс. Да, ето и както са били лекувани от лекари, които са участвали в такива експерименти. Ами аз за това исках да направим такива книги за добротворство. Книги, които... Това е тема, която е вечна. Винаги има кауза, добра кауза, зад която за да станем. Това бих казал, че е много по-сложно. Не е просто добротворство. И това не е просто кауза. Нали, в лабораторния вид доброто винаги се бие с злото и винаги побеждава. А това е много сложно. Защото... Да, нацистите са извършвали тия престъпления. Но вижте в България колко десетилетия се води един спор, какво са правили българите от 41-та до 44-та година в Македония, примерно, или в Беломорска Тракия. Администрация ли са били, какви са били. И никой не казва на глас, да, царството е пратило окупационни корпуси, България е била царство, България е била окупатор, България ще заплати, защото говорите как Германия е заплатила, България ще... Или хайде, България и Германия солидарно ще платят за жертвите, депортираните близо 12 000 евреи. Такова нещо не сме чували и до ден днешен. Люляковите момичета са приказка в страни. Чудесно би било да има и една такава книга, която да документира. Ето да тези истории. Ами се надявам, че може би ще има някой отдан. Ето тази авторка е 10 години е получила случая, преди да може да... Време и казаха, той е враждебен, еди какъв си край. Обявиха го за враг. Така че е много сложна тема. Между другото, пробива е много по-сериозен, отколкото изглежда. Ами, хубаво е, че и тези неща има памет за тях, защото всъщност никой не помнише Каролина Фарадей преди да започне, преди да излезе тази книга, която стана страхотен бестселър, да, в много държави продан. И не бива да забравяме такива важни хора, така че добре е, че се пише и се говори за тях. Много е добре, че се пише и е още по-добре, че освен, че се пише и се говори, а къде се говори, тук се говори. Благодаря на Вера Янчелова за този разговор, за Красногледа и за други направления в издателската дейност на Изток-Запад.
Едно издателство, с което през годината партнирахме активно, много невероятни книги, които сме представили оттам, както и на други издателства. Затова сега, като благодаря за участието на Вера, мога да ви кажа, че ще се видим и чуем отново утре сутрин.